Здравейте! В това видео ще ви представя една ажурна, релефна и еластична плетка. Има атрактивен вид, но е толкова лесна, че е подходяща и за начинаещи в плетенето. Схемата е от 7 бримки и 2 реда. 2 от бримките са разделител между тези ефектни вертикални пътечки. Броят на бримки на мострата е кратен на 7, плюс 2 за симетрия и 2 крайни. Започваме от лицевата страна. На първия ред сме от лицевата страна и след крайната бримка имаме 2 опакови за разделител, след което 3 бримки. Първа, втора, трета. Третата е наметка. Изплитаме първо нея, след това първите 2 заедно лицево за задната стена. Правим наметка и 2 лицеви. 2 опакови. Първо третата, след това първите 2 заедно, лицево за задната стена, наметка, 2 лицеви. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна плетем аналогично на лицевата. 2 лицеви разделител, 3 бримки, от които третата наметка. Тук изплитаме третата наметка, като изваждаме бримка отзад напред и първите 2 изплитаме заедно опаково и правим наметка. 2 опакови, 2 лицеви, първо третата, след това първите 2 заедно, наметка, 2 опакови, 2 лицеви, първо третата, после първите 2 заедно, наметка, 2 опакови, накрая 2 лицеви. Представих ви една атрактивна, релефна, ажурна и много лесна за изпълнение плетка. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!